Обърнем и внимание на този звяр. Модел LBT XG900AV. Това е само по себе си висококласно моделите LBT. Това е 9. Много бих искал да я сравня с модела на LBT LX9, който е AV. Но има така доста по външния вид неща, които я различават така от другата уредба. Единственото като цяло, това е модела, който е LBT XG900AV, а при другата е LBT LX9AV. Какво мога да кажа за нея? Значи, аз лично до сега за първи път виждам модели на Sony LBT с 22 см субвуфери. Значи, те са по-големи от тези на LX9. Просто го използвам като сравнение. Иначе това горните са 20 см. Като цяло формацията на колоните, които са и това колко говорител включват в отделната тон колона, са едни и същи с хорна, която е оригинално. Състоянието включва трите сараунда, дистанционното, антената, AM, FM и дори включва част от комплекта е този грамофон, който се слага отгоре. Това е отделната бас каса към нея, която съм закупил отделно, но тъй като тя има възможност на свирене на 5 колони в режим ProLogic или в режима, който е следващия DVD. Се надявам да се види така в видеото. Фокусирам, да, DVD 5+1 канала. Така че 5+1, това ще рече две предни, surround среди 5 плюс бас касата, която е. Да наблегнем на външния вид, както знам, че това е нещо, което най-много се интересувате и питате. Дисплея. Няма и дръскотинка по него, както се вижда. Функционално. Предполагам, хората, които са запознати с моделите на LBT, са наясно с възможностите й. Но така, от моите впечатления, които имам, както и имам тази уредба, трябва да ви кажа, че съм съгласен с хората, които твърдят във форумите, че този модел на LBT е с най-големи каси, с най-големи говорители и същевременно, както се може да се предполага, и звука е по-дълбок и по-добър. Имам вътре пуснат диск. Това е един от моите дискове, които постоянно слушам така или иначе. Така че може да го включим. Да разберем всъщност дали всичко, което казах току-що, е така.
Така. Ще изпробваме няколко неща, по най-вече функциите, които предлага уредбата, за да се убедите вие, че технически е на 100%, както и в случая външния вид е абсолютно без забележки. Започнем от ръбове, това, което се износва предимно при колоните, дисплей, и след малко ще пробваме и копчета, бутона за потенциометър, всъщност, който при повечето уредби на тези години не работи, или работи е малко темпераментен по себе си. Така, снимаме отгоре.